like this. Yeah. Здравейте, аз се казвам Диляна и съм експерт от Синдикална федерация металици в България. И представляваме работещите в черната и цветна металургия на България. По отношение на директива 14 от 2002 година, мога да кажа, че тази директива е хармонизирана в българското законодателство от 2006 година. До този период традиционно процеса на информиране и консултиране се реализира чрез работодателите и синдикатите. От 2006 година се появява тази нова фигура на представителство, която се казва групи по информиране и консултиране. За съжаление, тези групи по информиране и консултиране все още, вече няколко години след реалното им създаване, не функционират нормално. Много често сме се питали защо този въпрос, защо тези групи не могат да работят самостоятелно, без участието на синдикатите. И ние направихме един доста усилия чрез информационни кампании, обучения, за това да започне да се прилага тази директива по информиране и консултиране в България. Това, което всъщност искам да споделя с всички участници в форума, всички, които участват в този проект и които допринасят за действителното прилагане на тези директива, е, че ние от България действително разбираме, че процеса на реализацията на информирането и консултирането дава възможност за развитие на вътрешнофирмените отношения към по-добро. Допринася за създаване на нови механизми за представителство на всички работници. И всъщност директивата за информиране и консултиране е не само директива, която представлява и защитава синдикалните членове, тя представлява всички работещи в предприятието. Благодаря. Здравейте, казвам се Ана Матейна и работя в Българска асоциация на металургичната индустрия. Това е асоциацията на работодателите в металургичния сектор в България. Така, като допълнение към това, което Диляна каза, считаме, че информирането и консултирането е право на всички служители в фирмите и е доста важно, тъй като всеки човек има право да знае какво да очаква в бъдещето си, има право да знае какви са перспективите пред развитието на компанията и лично неговата кариера, какво да очаква в бъдеще. Разбира се, както каза Диляна, директива 14 от 2002 година е транспонирана в нашето законодателство, но като също така са определени сферите, в които работниците и служителите имат право да получат, каква точно информация имат право да получат. Въпросът е, както беше споменато от други колеги, в прилагането на съответното законодателство, че е необходимо време и, как да кажем, традиции и опит в прилагането на съответните закони. В нашия сектор, може би, не се, така, както каза Диляна, не се прилага толкова тази директива, тъй като по традиция имаме почти навсякъде във всички компании синдикати и тези дейности по информиране и консултиране главно с тях се извършват. Може би това е така една от причините. Освен това бих искала да кажа, че в България, в нашия сектор имаме представители на водещи европейски фирми, които със своя опит така допринасят за прилагането на този тип отношения в
нашата държава и се надяваме, нали, и в по-малки компании, не само в големи световни европейски компании, това да стане практика. Благодаря.